Ако някой ми беше казал преди 6 години, че всяко лято ще бъда тук във факултета и ще измислям академия за деца, сигурно въобще нямаше да повярвам. Тук идват едни деца, които ако не са в академията, биха се шляли цял ден по улицата или биха стояли пред телефоните или пред компютрите си. Старт Академията помага на децата по някакъв начин да наваксат това, което са пропуснали през годината и може би им дава друг поглед към самото образование, към ученето през игра. За тях ученето става забавно, те идват тук не защото са задължения, защото им е интересно. Наричаме ги студенти, защото искаме да повярват децата и да разберат и да започнат така да правят планове, да мечтаят, че след като са деца, след това сега са ученици, след това ще бъдат и студенти. Индивидуалното внимание към всяко едно дете е много важно. Тук учителите обясняват по-добре. Ако ударението е до тук, ще стане огън. Ние казваме огън. Историята почва много назад, когато аз бях ученичка и учих в едно село до Пловдив, до 7-ми клас. Мислих си, че съм отличничка. Отидох на изпитите след 7-ми клас и буквално нищо не направих. Имах 3,25 на български и 3,60 по математика и по някаква луда случайност на последно класиране ме приеха в строителния, което е едно от хубавите училища в Пловдив. И още първия срок имах реалити чек, че всъщност тези оценки, които аз имам, не са изобщо реални, ами са написани и така. Имах двойки първия срок, едва ми скарах. Втория срок обаче вече много знаех какво трябва да направя, знаех, че проблема е в мен, не в учителите. Много се стегнах и всъщност в 9-ти клас вече взимах стипендия за отличен успех, което ми костваше ужасно много усилия и много рев и буквално до толкова не исках да ходя на училище, чувствах се като най-големия загубеняк в нашия клас. И от тогава съм много чувствителна към това какво децата могат и не могат и доколко те знаят дали го могат или не го могат. Давах уроци на деца в моето село, за да не им се случи същото, което на мен ми се е случило. След това станах учител и след това вече нямаше какво да ме спре. Винаги съм знаела, откакто на мен ми се случи, че децата имат нужда от някой да ги подкрепи, някой да им каже истината за това докъде са. Който ме чува да плесне два пъти. Цялата тази работа започна преди около 6 години, когато една протестантска църква търсеше доброволци да водят съботни занятия по български език и математика за деца, които са отпаднали от училище в местното училище тук. И аз и Ели бяхме част от тези доброволци. Ние по никакъв начин не сме свързани с религията, просто бяхме хора, които могат да преподават по български математика на такива деца. Дойдохме в факултета, за да провеждаме съботни занятия на ученици от квартала и видяхме, че всъщност само събота нищо не става, не се случва и тогава решихме, че искаме да направим нещо повече, нещо по-голямо. Минахме включително през идея за училище, което сега е оставено на заден план, но в крайна сметка се роди лятната академия. Даваме възможност на децата, на помощник, учители, родители, въобще на всички членове на общността да общуват с хора, които иначе може би не биха срещнали. Учителите, които работят при нас, са топ учители от някои от най-престижните училища в София с много добри резултати на всички оценявания. И те са тук, за да работят с тези деца и това се вижда естествено, се оценява. Ние имаме доста гости, ролеви модели, които влизат в класната стая, представители на различни бизнеси. И дори не всичко, което те казват, да бъде разбрано, може би, по най-добрия начин. За децата това е много вълнуващо. И на рефлексията в края на деня обикновено това е нещо, с което най-много им е харесало, когато сме имали външни гости. Децата виждат, че ученето може да е забавно. И
това според мен е много голяма разлика, която ние се опитваме да вкараме в академията, че ученето не е задължително винаги да е скучно, да е едно такова монотонно, че може да учим и през забавни дейности, активности и да си тук, да се учиш е нещо, което наистина после ще им помогне през следващата учебна година. Нямаме такива доста формални, нали, някой само да им говори, а те през цялото време да седат и да слушат. Те се включват, имат задачки, имат различни дейности, които трябва да правят и не мисля, че им скучно. Някой път им трудно, но винаги си говорим, че това да ти е трудно означава, че се учиш, т.е. че се развиваш. Защото ако ти е винаги лесно, нищо ново не научаваш. За мен, може би, това, което е наистина нетрадиционно, което го няма в училище, е този филм, в който ги вкарваме всяка година. Голямата тема, в която се потапяме и по която работим. Защото те вече не са ученици, те са пилоти или студенти, еколози, учени, изследователи. И това ги обединява всъщност, тази нова роля за всички тях. Даваме насоки, помагаме чрез индивидуален подход при такива деца, при които пропуските са много големи, няма как да се работи, освен чрез индивидуален подход. Ученик, който идва пета поредна година, ще е в различна група. Тоест нивото му вече на знания ще не е за ниво, може би преди било в групата начинаещи. Втората, третата или третата, четвърта година е бил в средно напреднали група, сега е в групата, която наистина правят доста по-предизвикателни неща. Имаме доста деца, които са били на всички академии, включително деца, които вече са големи и просто ние нямаме такава възрастова група, които сега се връщат при нас като доброволци и въобще получи се наистина общност на академията. Аз съм от началото на старта на лятната академия. Вече пета година, 2 години съм като доброволец, 3 години бях като ученик. Миналата година не бях чак толкова подготвена, аз влизам в стаята и не знам какво точно ще се случи, как ще реагират децата, как ще ме възприемат, но тази година знам, влизам и знам какво правя. По-уверена съм и съм по-добре подготвена. И е много по-добре да дойда тук и да правя нещо смислено, отколкото да си лежа цяло лято. Като сме доброволци, учители и помощник учители, децата могат да се разделят на групи и всеки учител или доброволец да отиде и на по-малка група от хора да обяснява нещо. Докато в училище това няма как да стане, защото има само един учител. Сутринта към 9-15 ставам, събирам си приятелките и идвам. След това отивам у нас, преобличам се и спим. Това за сутринта, на вечерта ставам, играем си малко, заспивам и на сутринта пак на лятна академия. Всичко ми харесва в лятната академия. Най-вече ми харесва, че ние сме еколози. Еколоз означава човек, който опазва природата. Днес сутринта почнахме час и ни дадоха едни листчета, на които трябваше да предполагаме през коя година са излезли найлоновите трупички. След лятната академия отидох в училище. Бях много зле с български и математика. Идваше един господин от миналата година, който идваше в нас, помагаше ми. Научих много неща и когато отидох в училище, този материал, който трябваше да вземем, аз съм го знаела и ми беше много полезно. А тук, ако на някоя дете е по-трудно, отиваш при него индивидуално, говориш, обясняваш му и то разбира, нали? И всичко е по-добре. Обаче ще се опитаме днеска да помислиме, има ли вариант да намалиме броя на турбичките, които използваме, които са за еднократна употреба. Нещата се наредиха всъщност, когато си намерихме партньорите от ХЕСЕ, защото в началото ние бяхме външни хора за този квартал. Никой тук не ни познаваше, ние не познавахме никой, освен учителите, с които сме влизали в училището, защото тогава работехме в училище. И да, имаше го това любопитство, какви са тези хора, които идват при нас, но също и определено не ни приемаха като част от общността тук.
И когато започнахме партньорството с Фондация Здраве и социално развитие, ние вече постепенно започнахме да се чувстваме част от някои от нещата, нали, които се случват в квартала, и мисля, че това беше много важно. Това може би беше момента, в който ние се почувствахме спокойни и сигурни, че правим нещо, то се получава, има смисъл и вече всяка следваща година нещата все по-лесно се нареждат. По-лесно намираме финансиране, вече в квартала ни познават, нали, няма го... И пак го има, но не в такава степен, това обикаляне от врата на врата, да разказваме на родителите, да ги убеждаваме да си запишат децата. Те просто сами идват при нас. Буквално ние се чувстваме като един екип, не екипите на две партньорски организации правят нещо заедно. Ние буквално сме един екип, защото имаме много добре разписани отговорности. Тези занимания им дава свобода, че участието, което децата имат тук, им дава други възможности. Една крачка напред да осъществят своето развитие. Накрая децата излизат от академията на някаква цел, която ние сме поставили, че тази група ще научи и сме постигнали целта си. Когато имаме такива академии, които могат да участват, ние подпомагаме на децата, това би било добра подготовка за септември. Някакво послание към учителите, да им се обръща малко повече внимание на децата. Ако има училища, които са сегрегирани само с ромски деца, това по някакъв начин пречи за ромската общност. Така го виждам аз. Много е важно да се прекъсне порочния кръг на необразованите роми. Представям си цяло едно училище, което функционира по този начин. Училище, в което децата наистина влизат в някаква друга роля, в което идват с желание, в което работят с удоволствие, в което се чувстват сигурни. Мисля, че би било много хубаво да се случи.